Това е твоя ден. Бъдете с нас до 12. Отиваме отново в кулоарите на парламента. Там вече ни очаква лидерът на Възраждане Костадин Костадинов. Здравейте, господин Костадинов. Здравейте. С вас днес ще си говорим за бюджетните политики след вчерашния парламентарен ден. Стана ясно, че служебният кабинет няма да внася нова законодателна финансова, прощавайте, рамка за 2023 година, или иначе казано бюджет за следващата година, а ще удължи действието на настоящия. Това според вас добра новина ли е? По-добре ли е да се реагира по този начин или не? Не е добра новина, защото сегашният бюджет е продънен и то двойно продънен. Първо, още когато беше гласуван, още тогава ние заявихме ясно, че този бюджет няма да отговаря на икономическите и финансовите предизвикателства пред България през годината. Така и стана. Наложи се много бърза и спешна негова актуализация в средата на годината, която вече остаря и която към настоящия момент отново още по-силно даже не отговаря на предизвикателствата, пред които е изправена България. Така че удължаването на този бюджет за следващата година не е добро решение. Какво ви остава на вас, депутатите, да правите в така създавата се ситуация? Имате ли вие изобщо представа дали пък да се актуализира бюджета за 2022? Някои от вашите колеги казват, то няма смисъл. В това бюджета си е добре, има предвидени средства. Напротив, има смисъл. Въпросът е, че всяко едно от тези действия минава през волята на изпълнителната власт. Така че това зависи изцяло единствено от финансовото министерство, след като финансовата министърка каза, че няма да се внася законопроект, и ако за бюджет до година нов, и ако също така тя смята, че няма нужда от актуализация, тогава какво смятаме ние в парламента е абсолютно без значение. Тоест казвате ми, че чисто в парламентарните процедури депутатите не може да инициирате актуализация на бюджета, трябва да бъде внесено такова предложение от изпълнителната власт, така ли? Изпълнителната власт е тази, която предлага бюджета на републиката. А този, който вече е действащ, не може ли да бъде инициирана актуализацията от депутатите? Защото реално, когато имахме служебен кабинет, но нямаше парламент, нямаше как да стане и актуализацията на бюджета. Да, но тази актуализация пак трябва да бъде предложена от Министерството на финансите. Това ви питам, да, защото и на мен не ми беше много ясно това. Добре, в този случай излишно ли е да говорим за мерките, които вие, парламентарните групи различни, имате по отношение на справяне с икономическите въпроси, кризи, инфлацията? Ние предложихме от Възраждане още в края на миналата година мерки, които ако тогава бяха предприети, сега нямаше да имаме чак толкова сериозна инфлация. Най-вероятно пак щеше да има, разбира се, с оглед на това, че инфлацията е породена от до голяма степен обективни фактори извън България, но утежнена от субективни фактори вътре в България. Иначе казано, поради тази причина, че нашата държава беше управлявана изключително некадърно и непрофесионално от предишното управление, инфлацията ни е двойно по-голяма от тази в останалата част от страните от Европейския съюз и особено от страните в еврозоната. От тази гледна точка към настоящия момент, каквото и решение ние да предложим, то вече ще бъде безвъзвратно закъсняло. Едно от нещата, които ние предложихме още в края на миналата година, беше свързано с ценообразуването на тока. Ние тогава предложихме евтиния ток, който България произвежда, да не бъде изнасен навън, а да бъде оставен за вътрешния пазар, както за битовите потребители, така и за предприемачите. Това нещо тогава не беше въобще коментирано, даже като ни се каза, че Европейската комисия няма да ни разреши. Тогава ние от Възраждане зададохме съвсем логичния въпрос. Ако Европейската комисия разрешава дори такива неща, като ценообразуването в България, дали да се променя или не, за какво в крайна сметка ни е нужно тогава българско правителство? Очевидно е, че нашия суверенитет просто липсва. И много други още неща, които коментирахме, като намаляване на данък добавена стойност за цените за храните от малката потребителска кошница. Коментирахме също така и намаляване на акциза на горивата, вместо да се слага тази безумна помощ от 25 стотинки. Да. Точно така, да, която е частична, защото не се отнася до всяка една бензиностанция, докато намаляването на акциза на горивата е всеобхватна мярка. И много други неща. Всичко това обаче, което ние предлагахме тогава, не беше предложено, освен някои частични дребни изменения, като примерно премахването на ДДС-то за хляба и брашното, които, разбира се, и поради тази причина доведоха само единствено до частични резултати. С палиативни мерки няма как да се реши проблема. Не може с малък пожарогасител да гориш огромен, да се опитваш да потушиш огромен пожар, какъвто в момента бушува в цялата българска държава, образно казано, разбира се. Добре, сега понеже заговорихме за тази мярка 25 стотинки на литър гориво, ГЕРБ излизат със свои 7 конкретни антикризисни мерки, внесени са в Народното събрание. Не знам дали вече сте се запознали с тях. Не. Ще кажете, не сте още. Добре, даже от вас чувам за тях.
Ще ви зачита. От ГЕРБ настоява да се въведе мито за горивата на Лукойл, като така се изземе, свръхпечалбата им, както и да се предприемат и други действия, които на практика ще ли да доведат до 1 лев намаление цената на горивата у нас. Как ви се струва този механизъм работещ? Бихте ли го подкрепили от Възраждане? Ами аз, доколкото знам, това нещо противоречи на единната европейска политика. Как ще направят нещо подобно? Сега трябва и аз като тях да отговоря. Европейската комисия няма да разреши. Нали разбирате, че това е единна политика? Не можеш да налагаш ограничения на една фирма. Защото това означава, че на практика провеждаш рестрикционно, забранително или ограничаващо дискриминационно законодателство спрямо един единствен стопански субект. Ако имат причини да вярват, че Лукойл провежда някаква политика, с която ощетява публичните финанси, смятам, че имаха 12 години, за да предприемат действия в тази насока. Нали все пак 12 години управляваха държавата? Тоест, 2009... няма да подкрепите една такава мярка. Не ви се струва работеща и в мярката, която ние предложихме. Мярката, която ние предложихме, е мярката, която ви казах преди малко. Намаляването на акциза на горивата. Това е нещо, което все още зависи от нас. А всичко останало може да бъде изтълковано много сериозно срещу нас. Защото с подобен тип, всъщност в момента ГЕРБ какво правят? Ако това, което ми казвате е вярно, защото на мен ми звучи доста екзотично като идея, да не кажа някоя по-сериозна осъдителна оценка. Но това, което в момента чувам, страшно много ми напомня на действията или по-скоро конвулсивните гърчове на бившето правителство, което прекрати отношенията с Газпром, обяснявайки, че Газпром не изпълнявали договора. В резултат на което Газпром се обърна към арбитражния съд и най-вероятно България ще бъде осъдена заради това, че ние не изпълняваме договора. Какво ще се случи, ако Лукойл реши по някакъв начин да защитава своите права, ако сметне, че те са нарушени? Аз, разбира се, не искам да влизам в ролята на застъпник на някоя фирма или пък на съдник на някоя фирма. Правилата трябва да са еднакви за всички, ако от ГЕРБ смятат, че Лукойл ги нарушават. Още веднъж повтарям, имали са 12 години да предприемат действия. Добре. Какво точно се променило от април 2021 година, и още нещо. И ГЕРБ още спряха да управлява държавата до сега. Очевидно е, че нищо. Защо не са предприемали действия тогава? И това лицемерие ли е в момента? Защото аз точно това виждам в момента. Ако това, което пак казвате още веднъж, е истинско, тъй като на мен ми прилича на леко фалшива новина. Ами, не е фалшива новина. Не бих си позволила да използвам фалшиви новини. Не, разбира се, просто звучи наистина екзотично. Запознайте се с тези 7 мерки, със сигурност ще стигнат до вас като парламентарна група, защото ако влязат в пленарната зала, те първо ще минат и през комисиите парламентарни. Още нещо само от това, което чуваме от ГЕРБ. Удължаване на компенсациите за небитовите потребители на електроенергия през цялата 2023 година. Това, което трябва да се направи, е да се премахне либерализирането на пазара. Защото с либерализацията на пазара, какво се случи? Значи, цените на тока... Тук си съвпадате с ГЕРБ, защото те също искат да се приеме изрична забрана на либерализацията на електроенергията за бита. Ама не, тук говорим за различни неща. Вие казахте преди малко за небитовите потребители. Нали? Компенсациите, да. А това е следваща мярка за забрана на либерализацията за битовите. Ами тогава да забраним либерализацията на небитовите. Защото ако си спомнете, всъщност либерализацията беше проведена точно от ГЕРБ. Нали? Те бяха тези, които всъщност освободиха пазара. И ако трябва да сме съвсем точни, това стана с много сериозното лобиране тогава и настояване на самите работодателски организации, които си мислиха, че като се освободят цените, те ще могат да се договарят директно с АЕЦ Козлодуй или Марица изток 2 и ще могат да получават евтин ток от там без посредници. Ама се оказа, че нещата не са точно по този начин. Така че, като говорим за либерализация, нека хората, които го направиха това нещо, да си поемат отговорността. Защото е абсурдно да имаш свободен пазар, след което държавата да компенсира загубите на потребителите от свободния пазар. Или имаш свободен пазар и не се занимаваш с компенсации, или нямаш свободен пазар. Нашата позиция винаги е била... Хубаво е, че тези теми те първа ще ги наблюдаваме като дискусия между вас с политическите формации. Как е хубаво първа, извинявайте, ние го говорим това нещо вече, не знам колко години специално за така наречените свободни цени на пазара. Продължите да го говорите, очевидно. Очевидно ще продължите, защото проблема назрява. Да. Господин Костадинов, днес стартират първите консултации на президента Румен Радев с първата по големина политическа сила в 48-я парламент ГЕРБ-СДС, тази коалиция. Вие какво ще кажете на президента? Очевидно той се опитва да положи усилия България в някакъв момент да има редовен кабинет. Не. Президента полага усилия изборите да не бъдат малко след нова година, защото това означава да правим кампания по коледните и новогодишните празници. Това е истината и нека да си я кажем пред всички наши зрители и пред цялата българска общественост, защото никой не вярва, че ще има кабинет в този състав на парламента. От друга страна, ако се спази процедурата по така най-бързия начин,
Парламентът ще бъде разпуснат в рамките на следващите, може би, не повече от 30 дни, след което ще трябва да се предвиди, да се придвижи процедурата по подготовката на новите парламентарни избори, за да не се случи така, че да имаме избори, които да бъдат, примерно да кажем, малко след Василев ден. Реално погледнато, в момента президента използва тази възможност, която му дава Конституцията, леко да заобиколи някои срокове, с идеята, ако има избори, то ще има, те да бъдат не, примерно да кажем, около Василев ден, Иванов ден, Йорданов ден. То няма такива, срокове. Почти официални български национални празници. Да, няма срокове. Има срокове само за връчването и за даването на мандата. Има, цитирам, разумни срокове, каквото и да означава това. Прочита на моя точно и ваше може да е тотално различен. Да, няма конкретен фиксиран срок. Но имаме също така и практика, която се е наложила, или да използвам словосъчетанието, конституционна практика, която е показала как до момента така се действа, включително и президента Радев действаше така вече няколко пъти подред. Нали? Аз не за обаче се чудя, да, и ви питам като последен въпрос, не сте ли склонен да си промените от Възраждане позицията за това, че трябва да се ходи на избори, защото очевидно държавата няма да проработи с оглед състава на 48-я парламент. И вместо тази заявка, всъщност политическите формации да се обедините поне за няколко месеца през зимата, за да могат и хората да бъдат по-леко, така как да кажа, съпроводени през тази икономическа криза, в която се намираме и доколкото разбирам от експерти, ще се позадълбочи повечко. Около кое да се обединим? Около това, че около първите две предложения, които... Около политики антикризисни, например, икономически. Първите две предложения, които бяха внесени в този състав на Народното събрание, бяха за даване на оръжие на Украина и за унищожаването на българския лев. Вижте ли кое е най-важното за тези, да кажем, представители на евроатлантическата тълпа? 213 човека в Народното събрание. И вие ми казвате да се обединим. Около какво да се обединим? Първо, ние нямаме никакви... БСП инициира срещи за икономическите мерки, антикризисната политика в момента за икономиката. Има го този разговор. Всички тези, да, съгласен съм, само че нека да не забравяме. БСП управляваха държавата до преди 2 месеца и половина. Нали така? Ние поне не сме го забравили това. До голяма степен държавата се намира в това състояние, още веднъж повтарям това, което казах в началото на нашия разговор с вас. Ние имаме двойно по-висока инфлация заради това, че освен обективните фактори, като войната в Украина, некадърното и некомпетентно и непрофесионално глупаво управление на държавата, на практика удвои тези негативни фактори да, в българската икономика, върху българските финанси. Да, ама вие сте там, защото хората ви изпращат. Избирателя ги избира. И те са на по-челни позиции. Говоря за продължаваме промяната от вас дори. В смисъл, трябва да се уважава избора и на избирателя. Разполагате с тези хора, с които да работите. В името на вашите симпатизанти, вашите избиратели. Само да довърша. Тези, които са част от проблема, няма как да бъдат част от решението. И като казахте за нашите симпатизанти, за техните симпатизанти, да, очевидно, но този състав на Народното събрание не може да работи. Насила хубост не става. А какво ще променяте ни следващите избори, прощавайте? Всичко може да променят следващите избори. Абсолютно всичко може да променят. Никой няма как да знае. Най-хубавото нещо на демокрацията са изборите. Ако на нас не се отнеме това право или кажем, че няма да отиме на избори, тогава какво правим? Връщаме тоталитарния режим. Не, никой не казва да не ходим на избори. Просто замислих се какво ще се промени след няколко месеца. Може би по-ниска избирателна активност, може би вече цяла парламентарна група не подкрепям никого. Всичко може да се промени, единствено и само зависи от волята на българските граждани. И точно поради тази причина тук е нашето предизвикателство, което ние имаме пред себе си, като наш, като организация, то не е само пред нас. И тук ви задавам тези въпроси не за друго, а ето, давам ви друг аргумент. На 11 ноември над 10 000 човека ще дойдат в София на национален протест на синдикатите заради ниски доходи. Хората искат от вас, депутатите, устойчиво управление и промяна в тази бюджетна политика, за да имат сигурност и спокойствие, относително казано през зимата. Чакайте малко да ви питам. Като си говорим за хората, първо хората е общо понятие. Аз искам да питам тези хора тогава, първо, защо 63% от тях не отидоха да гласуват и защо още 33% от тях отидоха да гласуват за тези, които им докарват ниските доходи. И вие сте сърдити на избирателите, на хората в България? Не, не. Хората са общо понятие. Аз не се сърдя на никого. Просто питам. Защото въпросите могат да бъдат както към нас, така и към тях. Нали така? Ама аз по същия начин мога да ви попитам, нали щяхте да бъдете първа политическа сила, ама не сте. Еми не сме, очевидно е, че не сме свършили работа, не сме успели да убедим достатъчно хора. Затова ви казвам, че това е основното предизвикателство пред нас. Ние самите явно трябва да свършим още много неща, за да убедим българските граждани. Първо, че е важно да отидат да гласуват, пък дори да не е за нас, но е важно да отидат да гласуват, защото в противен случай се отказват от най-важното си изконно право, правото на избор. И второто нещо, което трябва да ги убедим, е, че като отидат да гласуват, трябва да избират разумно. Защото в противен случай гласуват за тези, които създават проблемите. И после отиват да протестират срещу тези, срещу които, за които са гласували. Това е наистина много сериозна диагноза на българската демокрация. Аз затова казах и с това ще приключа. Основният проблем, който ние имаме и който всъщност само ние от Възраждане отбелязахме,
63% от българските граждани казаха майната и на държавата, разбирате ли? Те просто произнесаха присъда върху нашата държава, върху собствената си държава, върху собствения си народ. Това е най-трагичното и най-лошото. И ние трябва да работим за това тези хора да ги убедим, че има смисъл да се гласува и че ако те не избират, ако не изхвърлят. Да. Разбрах ви тезата, не успяхте обаче и вие да ги убедите в това. Ще видим на едни следващи избори кой как ще убеди точно хората. Така. Кажете ми, ще влезете ли в тази хартиена коалиция, хайде да не е коалиция, хартиено мнозинство за връщането на хартиената бюлетина? Има ли интерес от това възраждане? Както знаете много добре, нашата позиция винаги е била ясна и категорична от самото начало от съществуването на нашата организация. За последните 8 години позицията не била една и съща, тя няма да се промени. Категорично сме против хартиената бюлетина. С хартиената бюлетина се случват и се изпълняват най-зловещите фалшификации в историята на българското изборно право. Благодаря ви, господин Костадинов.